предстоящите учения на НАТО защитник на Европа 2020 са отвратителен политически сигнал към Русия, заявиха от германската партия на левицата. Това ще бъдат най-големите маневри на НАТО през последните 25 години. Целта им ще бъде бързото прехвърляне на войски на Алианса през Атлантическия океан в Полша и Балтийските страни. Що се отнася до Германия, тя ще се превърне в основния логистичен център за ученията, съобщават немските медии. Маневрите на НАТО Defender Europe 2020 също ще засегнат германската федерална провинция Мекленбург, Померания, съобщава NDR. През февруари американските войски ще спрат в градовете Хаген и Търгелов, за да заредят техниката и да почиват войниците. Според изданието, предстоящите маневри ще станат най-големите учения на НАТО през последните 25 години. В тях ще участват над 40 000 войници от 18 държави. Ученията ще се провеждат в Германия, Полша, Литва, Латвия, Естония и Грузия. Германия, поради географското си местоположение, ще действа и като логистичен център за маневри. Според германското министерство на отбраната, целта на маневрите ще бъде да се извърши бързото прехвърляне на около 20 000 войници през Атлантика и Западна Европа в Полша и Балтийските страни. Що се отнася до спецификата на хода на ученията, според министъра на вътрешните работи на Мекленбург, Померания, Лоренц Кафиер, такава информация все още не е получена. Независимо от това, Комитетът на отбраната възнамерява да обсъди предстоящите учения, след което съответната информация да бъде предадена на населението. Кафиер заяви, че местното правителство и Бундесверът по-късно ще докладват какви ограничения ще възникнат в резултат на военните маневри. Междувременно, германската партия на левицата е загрижена, че американските танкове ще навредят на околната среда и пътища, съобщава NDR. Освен това, партията разкритикува ориентацията на ученията срещу Русия. След точно 75 години от края на опустошителната Втора световна война, войници, включително немски и военна техника, отново се изтеглят в посока Русия. Какъв отвратителен политически сигнал, се казва в резолюция, приета наскоро от партията. Що се отнася до германското правителство, то според левицата доброволно се превръща в изпълнител на геостратегическите претенции за велика власт на САЩ.